Ери, днес ще опитваме сладки. Какви ще бъдат на вкус? Сладки неща, нали така? Да. Да видим кое ще ти хареса и кое няма да ти хареса. Ето тук имаме една торба. В нея има доста сладки, които сме взели и сега Охо! Аз си избра. Ти си избра? Какво си избра? Кое е първото нещо, което си избра? Какво е това? Дай да видим. Това е жабка. Това е... Какво е това? Пенетоне с шоколад. Отваряме ли го? Да. Айде отваря. Ето тук долу. Давай, давай, давай. Да видим вкусно ли е това нещо. Тази жабка. Каква хубава кутийка обаче. Гръскай се, чакай така, я да видим. И то направо е така, ще го скъсаме. Ехе. Вкусна работа, а? Оп, айде. Вкусно. Вкусно? Браво! Колко му дава? 6? 7. 7? От 1 до 7, 7. А? Добре. Значи лайк правим, нали? Какво си избираш? Барби. Какво е това на Барби? Я дай да видя. Това мисля, че е сладък балсам за устни на Барби. Но чакай, хубава. Ехе, гледай. Какво е това? Това е гел за устни. Е, като гланд за устни, ама сладък, който се яде на Барби. Заде? Който се яде, да. Да го гледам. Давай, да. Вкусен ли? Да. Вкусен ли? Вкус на ягода. На ягода? Да. Ти имаш най-хубавия гланц. Вкусен. 6. 6? Да. От 1 до 7, 6 ли му слагаме? Да. Окей. 6. Кое си избираме? Кубети. Малко кубетка. Вкусно. Вкусно ли е? С какъв вкус са тези кубети? Я да видим. Тези кубети са фън снак. Задзики. Ага. Нещо. Задзики. Важно е, че са вкусни, нали? Така. Това. Какво е това? Я да видим, аз не знам какво е това. Това е като перчица. Да, извади се го. Върти ли се? Я го завърти. Я виж сега, вкусно ли? Това не е ли желирано?
А? Не. Нека ми се дърпа. Не можеш да го дръпнеш? Да. Нищо де, ще го ближиш, ще го смъчиш. Браво. Вкусно? Горе-долу. Горе-долу. Добре. Айде да нещо друго тогава. Какво сега ще си избереш? Кое си избереш? Мечета. Мечета? Какво е това? Има и каретки. Има няколко вида. Да. Да, нашето е... То какво е това? Шоколадови. Какво пише тук? Шоколадови дръжета. Това ми мяза на шоколадови. Какво е дръжета? Топченца, като ема. Я да видим. Няма отвори да видим. Те са в пакет. Пакетчета? Да. Виж какво малко мичи. Дай. Виж как го направи. Я покажи. Стой. Виж какво е сладърско. Да. Я отвори да видим. Вкусно ли е? Ще го хвали. Разбира се. Те са дръженца, топченца. Ама опаковката направени като меч. Меч. Вкусно ли? Да. Да? Добре, ще си купим ли пак от тях? Да. Окей. Сега? Тази бомбонка. Тази бомбонка? Да. Тя е пак шоколадова. Не. Не. Май не? Шоколадова. Нищо. Да видим. Оп. Шоколадче? Да. Вкусно шоколадче. Да. Добре. Искаш ли да отворим това яйце да видим какво има вътре? Да. Да? Я да видим. Какво се пали? Бомбонки. Бомбонки и Играчки. Вау! Това зайчета, да? Гривничка и герданче зайче. Искаш ли я да се видим? Я се накичи. Това е герданчето. Гривничка и пръстенче. Красиво ли си? Браво! Супер! Много си красива наистина. Какво е това? Поръчки, ядове. Какво? Ягода. Ягода? Да. Желирани пръчки? Да. Не да видим. Вътре има бяло. Бяло нещо? Да. Вкусни са. Вкусни са? Супер. Браво. Още едно да опитаме. Тук има много неща иначе. Имаме... Да
Криспина киндер. Имаме киндер яйце. Какво имаме? Това е някакъв сандвич. Има какъв сандвич? Това е желе. Желе с вкус на грозде. Имаме тук харибо, бомбонка, близалка, пингвинче, шоколадово сигурно, вафличка. Бонибон. Бонибон. Близалка. Да, имаме тук на Орео. Браво. Имаме и червичета. Ями. Вкусни ще са, нали? Грозде. Това ли се избра? Да. Желе грозде. Айде да Лилаво. видим. Лилаво? Да. Айде да видим. Вкусно ли ще? Да. Да? Има и парченца ли? Да. Ага. Браво. Вкусотия. Окей. Това беше от мен. Подпишете се на моя канал. Чао, чао!